Германия,
Комшико, стани да те сликам бърз. Тебе да съм затерана, ако е, я гледай каква съм шопа. Ако, Мари, ти шопи трябва да идват на футбол. Бегай, сине, бегай, че не те пае. Че да има гол у нека. Не можеш ти си на тук, я умея, ама... Тепа, тепа! Я не видя ни топката, майде, няма вяз. Врати на тега. Ами, не там. Бега си, не си, не бега. Да не ме ще кажем, дойди. Дойди тук. Но, да видим, бъд. Сбубаме, бъдем. Йо,
majke si zdaj, če imam tam nekaj. Kolenka! Zdaj ste se zelo zapotek, ali Нищо, ти си припарен, ако некъде е съм сгрешил, кратия. Кратия. Супер е. Толкова меме, толкова ли? Супер е. Хайде. Ja nema šanse. Ja Kolega, zameni si obsah, zameni ti. Zameni si nešto. Bravo, ama da moda se čupneš i da prtaš kameru da samo nešto vole. Kuka si si ostavila čepu, vole? Čipsu ti si ostavila tuga, ko je tvoj. Zemi čipsu do ručkoš, ajde da. Zemi čipsu, to tvoj na čipsu? Daj na tije datičke, neko si zema ti ono. Ajde, datički. I bat kole tvoj tamo, bat kole si djema. Daj, ide. Ako nema neko da daš jedan, dva. Šo? On to ne pušta kao te bolje. Šo? Kaži se. Slušala se. Ništa strašno. Чекай, на децата да ни им смека, не може да гледа от мен. Къде не може да гледат от мен? Да, да.
чека просто какие. Да, он не может гледа, не? Кидаш, але? Ну и тук е фор. Тук не е много кролика, ти е една епа. Без разлика, шо? Там не е майстор. Кога ми кажа? Ако само покажи им на тези. Пане! Пане, иди, бе! Дарай се банк от тебе! Браво! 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 Браво